Отпуснахте за тук, вече ето тая сграда, с всичките работи стана добре. Сега остава обаче вече наоколо класните стаи. Тук се предвижда се, господин премьер, и тук да има сгради наоколо, един като мине релски манастир, да речем. Да. Манито си релски манастир. Еми, все пак стара постолица. Ето сега от тук, на всяка вечер, отива към и всичко ти е запазено, бе, става идено, не? То беше национализирано, но успях да се върна в това. Другото ми не дадоха, а той е по вегетариане, но и другото е наше. И аз не го искам, нека музеите да се го командрят, но поне така също да се приемали, но за съжаление... Нищо, скорежно. Да не взимаме за чуждото, дай да си направим, тук имаме предостатък. Не искаме да правим каквото и да бъдем, нека да си имаме. Да, виж, това е голям двор. Да пакят Бойко или ще те обадя той как ще го учи. Браво. Тук представя си и сега дъщите да ги поговорят, рисуват, правят. След това ми заведеш, като направим дълго храна ми ще да видят различните школи и описни как са. Еми, не търно му прилича, да си дърски школи, просветни школи и т.н. Но, ето. Много съм доволен да владика на принципи кръста. И това вече отива към... Това е сектор, отива вече към предишния. Да, и...
Да, имам си много проблеми с самите кадри в момента, да не прекрасвам, че сума и трябва да вземат цена теология, да не знам какво, те си цена с един повър. Особено под Христос да мисля, че я... Когато всяка ден плащам. Официално с всички добро... А токът индустриал? Токът индустриал. Все едно си пара, казало и произвежда. Съвсем не съм правил кой знае какво, но със същичка мъченичка, как да правя произвозник. И дядо Антони, и ваше посолителство, дядо Антони попратих на кой на среща с тях. И Светия Синод представител. И ние не прекъснато се обаждаме от тук, че, че така не бива. Бигате ми не. Кое не бива? Да ви вземат индустриален ток. Кое не бива? С едно постановление го препърляш. То само на църквата, не е кой да е така. Църквата на джамиите, на католиците, на всички, това не мога да разделим, за всички. И това да бъде. Но, може ли, аз имам 23 манастира, две манастирства, са как да... Те са по 3200 дни лева ток. Нищо е нищо. Аз не мога само това, че трябва политически да повярвам, че това прави. То няма логика, няма разум, няма... Ви монополистите е... Ето това кевър, кевър трябва да види какво става. Те са още снажедени. Не можеш да приравниш манастира и джамията и католическия храм, да не пропуснем някой с предприятие, завод или фабрика. Той произвежда и печели. А от нас се искат данъци и страшни данъци плащане. От данък и Господ не мога. Сигурно свободи, това е... Добре, ама ние само даваме. От другото... Ние само даваме. На първия ден тръгнат ли си индустриални? Нашата епархия казва и пред цял свят. Единствено, който ще даде това стои. Ето, няма друго сега. Ето, аз и кажа. Я отиваме на